Какво ще се случи, ако приемаме магнезий преди сън? Първо, умът се успокоява. Съответно ще може много по-лесно и много по-бързо да заспиваме. Както знаем, магнезия спомага за синтезирането на мелатонин, а то е изключително важно за по-качествения сън и за влизането в дълбоката фаза на съня, която всъщност извършва най-голямото възстановяване. Второ, по-малко крампи, това вече всички го знаете. Трето, храносмилателната ви система и перисталтиката определено ще се подобри, така че и там ще усетите разлика. Четвърто, кортизола ще бъде понижен, което значи, че ще спите по-качествено, сутрин ще бъде пулса по-нисък и съответно ще се будите по-щастливи, по-усмихнати. Другото, което е много важно при жените, магнезия много спомага за предменструалните си симптоми, както и болките в гърдите, така че в тази посока ще може доста да спомогне на всички дами да се чувстват по-добре.